И главният командир. Аз това командирам аз те. Командир, заповядай. Еми, той сложи това. Половината ще го. Ама, Иван, сте няма стоиш там. Ма, няма гледат по улиците. Еби, какво? Помагай на това да стига се. Това беше в първите. Там в един от филмите, теж ли си? Така не знам какво това. А, да. Е, тук е най-добре. Гледай, къде стои?